Ръбата! Старешините, старешините! Ръбата! Митко! Живи и здрав! Ръчетка, как си бе? Митко! Значи... Питаваме колко мина. Няма да появяваш акордионката. Само с... Браво, я да си, не го и носиха, да? Така. С колко инструмента си я? Дай се обицам. Колко искаш, ти ще правиш демонстрация пак, нали? Да. От гайдата ми ще ходиш и... Добре, така. Накрая, добре. Я да те видя дали ти е дома. Чантата. Дора. I know there's some name in Bulgarian also have Dora. Dora, yes, Dora. Може ли още един път песента? Песента? Да. Окей, чао-чао. Нема, нема, неке сте роди, оба по девоче, от Македонче. От къде сте? Хонконг. Кое е това? Хонконг, Китай. Ага. Един град Китай.